И така, сваля ли Австрия ветото си за България и Румъния в Шенген? Тя кани на среща двете страни за разговори за пълноправен Шенген на 22 ноември в Будапеща с посредничеството на ротационния председател на Евросъюза Унгария. Сега в студиото ми е бившия заместник вътрешен министър Филип Гунев. Здравейте! Отказва ли се Австрия от ветото и с какво заслужихме това? От две години имаме австрийско вето. Да. И две години се надяваме през няколко месеца то да падне. Все не става това. Сега какво се случва? Така изглежда, че отиват в тази посока нещата. Ами най-първото, което се случи, е, че минаха изборите в Австрия. И там така политическото напрежение и политическите щети, която управляващата партия се опасяваше, че може да понесе, ако приеме България пълноправно, вече така отпаднаха. Ясно е също, че в Австрия коалицията няма да е с крайно десните, които биха могли да се противопоставят на нашето пълноправно членство. В момента там вървят преговори за коалиция с другите партии, с други две партии. Тъй, че вътрешно-политическите причини в Австрия в голяма степен отпаднаха. България била готова по същия начин, по който е днес, най-вероятно и миналата година по това време, в не по-малка степен. Още преди повече от 10 години, 12 години струва ми се, и Еврокомисията и Европарламента казаха, че ние сме готови. Да, но имаше и мисии тук на Европейския парламент, на други европейски представители. Мисиите имаха същото заключение, че имаме пълна готовност, така е, да, и ние и румънците. Сега другото, което, нали, е важно. Но какво ще искат австрийците от нас? Ще се подписва ли отново споразумение? Защото видяхме, че предишния път, когато те казаха през декември, буквално преди нова година, че ще влезем по вода и въздух март месец в Шенген, трябваше да подпишем едно допълнително споразумение за мигрантите. Сега какво се случва? Те първо отбелязват, че ние това споразумение вече сме го изпълнили, което също е важно. Тоест, така сме подобрили възможността те да ни връщат мигранти. Това колко са върнали е друг въпрос. Те са почти никакви, нали, няколко стотин души за цялата година. Тъй, че това беше едното. Другото им условие беше да намалее миграционния натиск там. Той също намаля и в България 40% намаля. Тъй, че така формалните условия, които те бяха поставили, са изпълнени. Сега това, което те най-вероятно ще поискат, и това ще е въпрос и на преговори, е за така наречените компенсаторни мерки. Както виждаме, половина Европа си е възстановила граничния контрол по вътрешните граници, така по посока особено на мигрантския поток. Дали те ще поискат нещо такова, специално, примерно, за това, тези контроли, които вървят в момента и в Германия, Белгия, Франция и така нататък, те са на принципа на анализа на риска, т.е. не проверяваш всички, които влизат от Гърция, проверяваш избирателно там, където имаш някакви съмнения. Бусове, някакви коли, които имаш, или оперативна, или друга информация. Най-вероятно това ще бъде поискано. То е логично. Аз мисля, че и в наш интерес, дори те да го искат или да не го искат, България ще търси възможност за такива компенсаторни мерки, за да не остане тук една отворена врата, през която влизащите, примерно, мигранти в Гърция, които са доста повече от тези, които влизат през България и обикновено минават през Македония и Сърбия, да се пренасочат през България, за да предотвратим един такъв сценарий. Нали, ще има някаква форма на контрол, която обаче ще бъде направена по такъв начин, както и в Германия, така че да не затормози свободното придвижване на хора. И този тип мерки, те могат да бъдат и на самата граница, могат да бъдат и във вътрешността на страната, т.е. по магистралата да се правят такива контролни пунктове. В Германия те не са задължително самата граница, са там, където има някакви възможности за отбивки и са да ти отбиват в паркинги, примерно тирове, камиони, рейсове. Всеки, който е под някаква форма, може да представлява по-висок риск по някакви техни си анализи на риска. Добре, но
Питам се само, изборите в Австрия и конфигурацията след изборите ли повлия на това решение да се направи тази среща и да се придвижат нещата за България и Румъния пълноправно в Шенген или има и други фактори? Всъщност, ние какво правихме през това време? Бяхме ли достатъчно активни? Румънците какво правиха? Те ли бяха по-активни от нас? Да. Аз мисля, че първо приемането в въздушен Шенген чисто политически беше добра стъпка, тъй като най-малко и пред австрийското общество всеки може да застане и да каже, виждате ли, няма наплив през въздушни граници сега, от България. Да, сега. През последните 7-8 месеца. Нали? Да, но сега ако Австрия свали ветото, вие казвате, едната от причините са изборите в Австрия. Да. И другата е просто цялостната миграционна ситуация се подобри. Миналата година, когато те трябваше да вземат те решения, те точно бяха минали през една година, 2022, на изключително висок миграционен натиск. Тоест, беше ние ли си написахме добре ромашното и ограничихме миграцията, или миграцията просто е в по-малка степен? Не мисля, че трябва да отхвърляме и нашите усилия тук, защото допълнителните няколко стотин души и на Frontex и допълнителни мерки по границата, така чисто статистически, като ги погледнем, със сигурност през България минават много по-малко мигранти тази година. Това е факт, нали? Всички статистики, всички начини, по които можем да го мериме, видими и невидими, показват това. Тъй, че ние това можем да отидем и го показваме, но миграционната ситуация в Австрия се формира в много малка част от България. Там основните потоци са от Италия, балканския маршрут, който не минава през България, където ние нямахме възможност да контролираме. Тъй, че в някакъв смисъл това, което ни помага, е, че именно имаме и това общо намаление на миграцията в Европа, което се дължи на ред външнополитически, геополитически причини, споразуменията, които бяха сключени с Тунис, с Либия, дори с Ливан, новата политика на Турция, на Ердоган, който почна да връща сирийци в буферните зони в Сирия, тъй че има много геополитически фактори, които доведоха до то 40% спад на мигрантите в цяла Европа. Той ни помогна отчасти и тук да ни си вършим работата, тъй че така събраха се звезди, наредиха се звездите, както се казва. Наредиха се в наша полза. В наша полза, да. Добре, от тук нататък какво трябва да знаем за пълноправното ни приемане в Шенген? Бизнесът беше споделил една цифра с 1 милиард загуби от това, че не сме пълноправен член на Шенген. Сега каква е ситуацията? Те междувременно много от фирмите мисля, че се изнесаха и направиха регистрация в западноевропейски страни. Това по какъв начин влияе ли? Точно затова аз мисля, че сме готови за да ни приемат в Шенген, но не сме достатъчно готови за да се възползваме от Шенген. По някои причини. Първо, тези паркинги, които се изграждат и които са много и така дискусионни, кой прибира парите там, в Русе, в Видин. Много сте деликатен, като казвате дискусионни. Да, така има корупционни разследвания, как точно стават и кой прибира парите, но тези паркинги в Европа, такава практика да градиш паркинги на самите граници, защото там контрола не е граничен. Те не чакат тия хора да им проверят паспортите. Те чакат там за митнически и данъчен контрол, който в другите страни също се прави на товарните превозни средства, на тировете, но се прави и по паркинги извън границите. Тоест ние тук, ако искаме да заприличаме на европейска държава, не мога да има такива опашки по границата. И те няма да се махнат, само защото ние други ден ще влезем в Шенген, защото митническите и данъчните служби не са се подготвили да изнесат тези паркинги, да изнесат тези контролни центрове от граничните... А защо не са се подготвили? Ние говорим за Шенген от повече от 10 години. Ами, то части е, да, отделно преди това колко говорихме. Да, просто там е ефтино и лесно, тъй като имаш цялата инфраструктура да правиш тези проверки. Инвестиции в това те да се изтеглят другаде и се правят съвместно заедно и с граничен контрол и включително и контрол на мигранти. Добре, и така. Но как ще избягаме от този омагьосен кръг? Всичко да е на границата? Това не е омагьосен кръг, това просто трябва да е следващата стъпка в това да приеме тия ползи от Шенген, като почнем да изграждаме, да изтеглиме тези контролни пунктове на места в страната, където не затрудняват и няма камионите да чакат по един час. А тези, които са изградени вече?
Те са, за които аз, и вие споменахте за разследванията за корупционни практики и така нататък. Аз, там, те са частни инвестиции, които, които така ще си останат. Които са в съвсем друга цел. Те са паркинги за изчакване. Контролните паркинги, които съществуват в Европа, те са сградени кантари, цяла вградена инфраструктура за автоматично отбиване на камионите. Нали? Те са си изградени и управлявани от държавата с цел контрол. Те са контролни, те не са паркинги за изчакване. Те са контролни центрове. Това предстои. Това предстои. В какви срокове? Това предстои, когато някой реши, че, че ще го направи, че няма да. И ще го прави на различно място от КПП-тата. Защото аз съм сигурен, че в момента, в който ни приемат в Шенген, митническите и данъчните власти няма да спрат да правят проверки. Това няма нищо общо с Шенген. Митническите и данъчните проверки са свързани с предотвратяване на ДДС измами и на други схеми. Тъй, че това предстои да се види, бъргарското правителство си изгради визия, дали ще го прави както в Европа и ще изгради такива контролни пунктове във вътрешността или ще ги запази там на самите граници. Същото важи и за румънците, то не е само за България проблема, тъй като румънците го правят по същия начин. Част проверките и те ги правят на самите мостове, тъй като и на тях им е по-лесно и по-евтино, вместо да изграждат контролни пунктове. Другото, което трябва също, смятам, че не сме изцяло готови, е и събирането на пътни такси в Гърция. Ще се махне контрола на кулата и 100 метра след като влезем в кулата, ще ни чакат две будки, където ще ни събират по едното евро и където вече има огромни опашки. Всеки, който пътува от Гърция, е видял, че по празниците се чака по един час, не за да минеш на граничен контрол, за да си платиш евро и половина. Това също трябва, нали, българското правителство, Министерството на транспорта да почне преговори как ще се решат тези тапи, какво ще се прави, ще разсиряват ли там инфраструктурата, ще се търсят ли други решения, така че да не преместим чакането от един час с 100 метра на трите будки в Гърция да си платим едното евро. Добре. Много ви благодаря, Филип Гунев, в предаването Брюксел.